Опитваш ме да не е расист. Да не си расист таков. Абе ти да не си расист, а? Ово е съд тука. Ода един телевизия, аз съм водител Гоце и съд тука ќе снимаме един клип тука, ово са тука комитите и ќе снимаме са клипо тука, ќе пееме песен. Комитите малко кадър. И комитите са ќе и даде малко кадър. Ода един телевизия Миливой. Айде. Снимай природата тук. О, лепотата. Снимай. То, майсторе, браво. То майсторе. Нашият снимател Тон майстор Гоце. Пази там много слънцето, мая нем да не изпадне нищо. Песна комити мой, песна. Разпукала. Я съм съветник за община Велес. Айде, песна комити, песна. Разпукала. Ами викай Песна е. Планина. Айде, разпукала. Изподки снимаме. Разпукала. Шар планина. Снимай природата. Природно си е, най. Айде, снимай. Доста е. Снимай доле подножието. Чим съм планина, не ли чувам шиптър, не ми обава, брат. Морам да учим.